Здравейте, искам да ви се представя. Аз съм маг Виктория и работя от дълги години с хора, които имат нужда от помощ, които имат проблеми в семейните огнища, които са пред раздяла, които имат проблеми в работата, които също така имат и заключен късмет. Днес ще ви демонстрирам точно един такъв ритуал, който можете сами да си го направите вкъщи, ако имате някакви блокажи и се чувствате, че не ви върви. Тук ще ви демонстрирам как можете сами да си отключите късмета. Взимате един катинар. С този катинар, стар или нов, няма значение. Ето го катинара. Взимате катинара и ще помолите дете, който не е навършил 18 години, т.е. не е пълнолетен, да го заключи. След като ето така взимате си катинара и съответно давате на дете, т.е. или на юноше, да го заключи. След като го заключи детето, вие го слагате под вашата възглавница. На утрешния ден, т.е. в четвъртък, трябва да го направите това. В петък сутринта се събуждате и вземате катинара с вас. Отивате в църква. И след като излезе първият човек от църквата, го помолвате да ви отключи катинарчето. С този катинар се прибирате у вас. Поставяте катинара близо до входната врата. За около 2 седмици трябва да имате резултат. Ако мислите и нямате промяна, ми се обадете. Това може и да е направена магия. Но първо трябва да се провери. Ако не можете да се справите сами, ми се обадете, мога да ви помогна.